Здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала ми. Благодаря, че сте цъкнали на това видео. Най-вероятно аз съм ви помолила. Това видео го снимам доста по-рано, от когато ще го кача, просто защото сега се чувствам горе-долу добре. Не съм качвала в последните месеци, както знаете. Най-вероятно, защото сте забелязали, че не съм качвала, но вече съм тук, така че не се притеснявайте. Продължаваме си в същия дух с видеята. Това видео се надявам да не бъде толкова дълго. Но, както знаем, аз за всяко едно видео го казвам и всъщност видеото става доста дълго, но да, ако не ви се слуша, впрочем, видеото ще бъде за равносметката за тази година, така че ако не ви се слуша за това какво ми се е случило през новата година, като хубави моменти, като лоши моменти, ако не искате да разберете какъв е бил вижън борда ми за изминалата година, т.е. за тази, защото все още не сме края на тази. Всъщност вече сме края на тази година, но да, ако искате да разберете какъв е бил вижън борда ми и кое от нещата са се сбъднали и кое не, останете до края на видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен, за да може да станем 9000. Исках да станем 9000 до края на годината, обаче не се получи, така че нищо. До година живи и здрави. Абонирайте се, моля ви, и знаете, ако ви харесва, палец нагоре, ако не ви харесва, палец надолу. Няма да се сърда, така че да. Сега без да увъртам повече, да започваме с видеото. Айде. Докато ви разказвам какво ми се е случило, ще си подреждам тук нещата, защото не бях в София за 1-2 дена, да, и бях си взела козметиката от ето това забравих как се казва, несесер, примерно за козметика, нещо такова. Да, така че сега ще си ги подреда, след това ще си направя една маска и така. Като за начало ще започнем с миналата година, точно на 31 декември миналата година ми се случи нещо, което не бях очаквала от най-близкия си човек, че ще направи. Беше най-ужасната ми нова година. За първи път от толкова години насам, това беше най-ужасната ми нова година. И няколко месеца след като се случи това нещо, аз продължавах да изпитвам страх. Дори до ден днешен, аз продължавам да изпитам този страх. Не от... Да, по-скоро от самия човек, защото до такава степен може би съм се стреснала, че мисля, че той ще ми направи нещо. Макар, че знам, че той няма ми го направи. Надявам се. Надявам се. Но да, започна много гадно. И тогава бях му казала на този човек, нали, бе, така и така. Не искам да общуваме за известно време, за да мога аз психически да си почина, ти психически да си починеш и така. Не общувахме известно време. И един ден го потърсих. Абе, тежко беше. Честно да ви кажа, защото това беше най-добрият ми приятел. Най-близкият ми човек в цялото ми обкръжение. И ми беше много тежко. И след като, нали, там прекратихме за няколко месеца отношения, го потърсих и му казах, добре, дай да пробваме пак. Обаче този път ще играем по моите правила. Аз съм много строга. И така, поговорихме си, изяснихме някои неща и 11 месеца, това беше сигурно, добре, цялата година, беше най-тежката ми година до сега, тъй като през тази година аз се опитвах първо да простя на себе си, защото аз съм на принципа прости на себе си, след това прости на околните. И се опитвах да простя на този човек, нали, това, което се е случило, точно на 31 това, което се случи, отделно от други неща. И се опитвах, обаче колкото повече задълбавах в себе си, толкова повече му се ядосвах. И да, беше гадно, беше много тежко за мен. Не знам за него, нали, как е било, защото не съм в неговите обувки, за да видя. Но в един прекрасен момент, съвсем наскоро, когато гледате този клип, няма да е било наскоро, но в един прекрасен момент този човек ми звънна и ми каза, че слага край на нашите отношения. И аз, като типична жена, първосигнална жена,
се развиках, му казах там някои гадни неща, от сорта на, че го мразя. Аз не го мразя, ако той човек гледа видео, не го мразя. Но на следващия ден той ми казах причината, по която се разделяме, но няма да ви кажа нищо повече. На следващия ден, нали, му написах една бележка, изпратих му я и му звънех, му казах, изпратих ти нещо, погледни го, ако нямаш време, мога да го прочета. Той не пожела, нали, затворих телефона, той го прочета, обади ми се, поговорихме още малко и така приключих нашите отношения. И ви разказвам това, защото за мен беше много неподходящ момент точно това да се случи. Нали, тогава си го мислех. Сега вече знам, че е трябвало така да се случи, защото това е било най-доброто и за двамата ни. Нали, за мен и за този човек. Трябваше много отдавна да прекратиме отношения с този човек, но и аз го знаех, и този човек го знаеше. Ама при мен, не знам при него как е било, казвам ви от моята гледна точка, аз не го направих, защото нямах тази смелост. До толкова бях заседнала в положението, обичам те прекалено много и трябва ли да търпя това? И бях заседнала между тези двете и не знаех какво да направя. И ми беше страх, защото аз в принцип имам страх от изоставяне и ми беше страх този човек да си тръгне. Но в крайна сметка, когато той каза край на нашето отношение, аз се почувствах много добре. Почувствах се свободна и че мога, нали, да направя всичко, да обиколя света, така се чувствах. Но, нали, гадно ми е, мисля го и до ден днешен този човек, защото все пак това беше най-близкият ми човек и съм му разказвала най-съкровенните си тайни и всичко. И ми липсва, и ми се иска така да му се обадя и да го питам, здрасти, какво става, живота как върви, смисъл нещо, просто само да му чуя гласа, но няма да го направя. Ако този човек ме потърси, може би ще вдигна и ще попитам, нали, какво става, всичко наред ли е, но аз няма да го направя, не защото, нали, съм прекалено горделива или нещо такова, а просто защото начина, по който той ми съобщи, че прекратяваме отношения, не това. Изречението, след което прекратихме отношенията, което той ми каза, ме накара се почувствам предадена. Аз веднъж почувствам се предадена от него и това значи края. Така че, да, аз не бих го потърсила. Той ако ме потърси, бих се зарадвала, да. Разказвам ви тази история, защото съм сигурна, че има и други хора, които са заседнали, всъщност са заседнали като мен в такава ситуация, но винаги има изход. Във всяко едно нещо винаги има изход. Това беше началото на годината. Не започна добре, ама свърши добре. И за двете страни, надявам се. Поне за мен, защото аз съм в един определен етап от живота си, в който трябва да се фокусирам повече върху себе си, а не върху това какво мисли този човек, как се почувства този човек или като цяло, нали, защото аз го слагах на пиедестал този човек и сега трябва да мисля повече за себе си. Така че мога да кажа, че наистина това беше най-доброто и за двете страни, защото бяхме много токсични едни за други. Както аз бях токсична за този човек, така и този човек беше токсичен за мен. Така започна моята година. Зле. Обаче, след това започнаха да ми се случват много готини неща. Само момент. Така, тъй като Vision Board ми е на лаптопа, ще го донеса тук, за да мога да го виждам, нали, и да показвам. А на вас ще ви показвам, може би от тази страна, ще ви показвам снимките, за които говоря, за да може да имате ясна представа на къде вървят нещата. Така че, сега се връщам. По принцип, Vision Board ми седи и на телефона, тъй като искам да си го гледам, да си визуализирам нещата, но тъй като няма в момента как, нали, да виждам какво има на телефона и да снимам, затова ще си пусна лаптопа, за да може да виждам. Започваме. Първо ще ви покажа само момент. Това ми е Vision Board, изглежда ето по този начин. И сега от тази страна, само момент. От тази страна ще ви показвам снимките, за които говоря и междувременно ще си ги гледам
тук. Така, ще започнем с нещата, които ми се случиха, защото за мен е важно това нещо. Първото нещо, което ми се случи е ето това с Lady Boss. Това бях го сложила, защото имах проблем с работата си тогава, преди няколко години и много исках да намеря отново своето нещо. И тази година това нещо се сбъдна и отново работех за себе си, отново си бях шеф, което за мен беше топ of the топ. Аз мечтая за работа, в която аз съм си шеф, така че това беше едно от нещата, за които манифестирах така, да намеря най-хубавата работа за себе си и се случи. Следващото нещо, ето това тук. Това беше за да отидем на море в Албания, както паспортите и самолета. Те бяха, исках да отида много в Албания на море, обаче не ми се получиха нещата. Но отидах в Гърция на море, което се счита за чужбина. Аз като цяло исках да отида в чужбина на море. Може би не съм манифестирала достатъчно за това нещо, нали, за Албания, но манифестирах за чужбина и ето отидах в чужбина на море. Следващото нещо са парите. Бях ги сложила, за да мога да изкарвам повече пари и да си купя нещата, за които мечтая. Така и се случи. Следователно следващото нещо ще бъде ето този фотоапарат. Не можах да взема този фотоапарат, но успях да си купя моментна камера. Сега ще ви я покажа. Успях да си купя камерата, за която мечтая от няколко години. Това е такава моментна камера. Трябва да се наместя. Добре. Това е ето такава моментна камера на Instax Mini 12. Много е сладка. Аз съм ви показвала, може би вече сте я виждали в влогът от Гърция, но успях да си купя камера, така че това също го броиме. Следващото, което е да видим, може би следващото нещо е ето това с приятелите, тъй като тази година много исках да наблегна на приятелските си отношения с близките си хора, макар че, както казах, един от тези близки хора прекратихме отношения, но ако той гледа този клип, може да ми звънне. Ще се зарадвам. Да. Благодаря ти. Много исках да се съсредоточа върху това нещо и се случи, макар че се случи да се сближа с друг близък мой приятел, с който не съм очаквала, нали, че ще създадем една не рутина, а традиция, защото ние си направихме такава традиция. Няма да казвам каква ще да кажа, но няма да навлизам в подробности, но да, с този човек така си направихме такава традиция. Следващото нещо, което ми се сбъдна, може би беше ето това с концерта, да. Това с концерта го направих, защото много исках, много исках да отида. Къде ми изчезна ми мишката? Добре. Много исках да отида на концерта на Ед Ширан и то така се случи. Отидах на концерта на Ед Ширан и това беше една сбъдната мечта. Просто хора, заслужава си да си харчите парите за билети, за концерти, за да отидете и да видите много известни хора. Освен на този концерт, успях да отида и на концерта на Тони Димитрова. Това беше супер неочаквано, защото аз много манифестирах точно за концерта на Ед Ширан и си казах, много искам да отида на него. Трябва да ида и всичко ще бъде наред и аз ще ида. И следващия момент ми звъни телефона и ми предлагат да отида на концерта на Тони Димитрова. И аз съм като да, идвам, смисъл, просто идвам. И наистина отидах и беше феноменално и на двата концерта, наистина заслужаваш си. Следващото нещо, което ми се сбъдна е ето това долу с ремонта. Може би не съм ви показала, но ако не съм сигурна, но може би в стари видеа ще забележите, че ето тези стени тук и отзаде, ето пердетата ги нямаше, а стените бяха червени. В момента стените са бели, освен... Сега ще ви покажа момент. Освен ето тази... тя не се вижда.
Момент. Добре, това, ето тази стена е бебешко розово. Просто от светлината в момента не се вижда, но стената е бебешко розово. Само момент да си наглася телефона. Ето така. Тази стена е бебешко розово и както видяхте имаме пердета, които са, водят се ден и нощ пердета тези там. Вижда ми се щен раздрехи, които не съм си подредила, но няма значение. Ден и нощ. Зад тях има други малки перденца. Оттатък в хола едната стена, на която съм сложила телевизора, е цялата в зелено. Другите стени са бели. Имаме и нов диван. И отново имаме пердета с пердета тип ден и нощ. И такива светли мънички пердета. Така че да, направихме ремонт на 2 стаи. Остава ни стаята, която живее папагала, кухнята, коридора и банята. Но стаята, която живее папагала, коридора и банята, да, това са 3 помещения, те са най-лесни, затова бавно и постепенно го правиме. Кухнята ще ни трябва доста повече време, доста повече финанси, тъй като трябва да се изкърти цялата кухня. Но някой ден ще се случи. Следващото нещо, може би, е ето това, което го сложих, за да намеря покоя в себе си. И както казах, след като приключихме отношения с този човек, аз наистина намерих покоя в себе си. И когато му написах писмото, нали, в което изразих чувствата си, му благодарих, че си е тръгнал от живота ми. Но не го направих, нали, да, благодаря, че си тръгнал от живота ми. Не, напротив. Аз му благодарих, защото аз нямах тази смелост да го направя. Етапа на живота, в който съм попаднала в момента, наистина трябва да се съсредоточа изцяло върху себе си и вътрешното си аз и да не се подавам на никакви негативни емоции. Така че мога да кажа, че до някъде съм намерила този покой в себе си, макар че този човек страшно много ми липсва и всеки ден ми минават някакви мисли през главата, но се опитвам да ги избегна и да си спомням само хубавите моменти с него, така че да. Има моменти, в които си мисля, добре, този човек дали си мисли за мен, какво си мисли за мен и някакви такива неща, обаче съм не мамка му, не, просто спри, мисли за хубавите моменти, които си имал и това е точка, смисъл, край, приключихме, финиш. Така, да, повечето неща, както виждате, ми се случиха. Другите неща, които не ми се случиха, е това да отида в Лондон, защото исках тази Коледа да отида в Лондон. Няма да казвам защото всички ще се досетите защо искам да отида в Лондон. Не успях да си купя нов лаптоп. Тъжно. Не успях да уча за шофьорските изпити, не успях да се запиша. Следователно не можах да ги взема и не успях да науча още един чужд език. По-скоро може би си припомних стар език, така че това е 50-50. Не мога точно да определя. И не можах да си направя нова татуировка, имах уникалната идея за татуировка. Пак е свързана с този човек, с който ви казах, че се разделихме. Но аз ще я направя тази татуировка, независимо от този човек дали ми е бил в живота или не. Защото той беше част от моето семейство, аз така го приемах, част от моето семейство и много искам да посветя нещо на него, защото той си е посветил много неща, нали, на мен. Искам и аз да посветя нещо на него, което да остане цял живот с мен. Така че, да. И общо взето, това е за изминалата година. На 2 на 3. За следващата година много ми се искаше да ви покажа. Аз ще да си правя маска. Добре? За тази година, която идва, много ми се искаше да направя... Да, аз ще направя всъщност Vision Board за тази година, обаче може би няма да ви го показвам, тъй като ще има неща, които не искам да споделям с вас, не защото, нали, съм голямата работа, а просто защото това са лични неща и лични моменти, които не мисля, че трябва да бъдат споделяни в социалните мрежи. В социалните мрежи трябва да се споделят друг тип неща, поне според мен.
Само момент да си затворя лаптопа. Да. Общо взето е това. Ще видим следващата година какви неща ме очакват. Надявам се да имам много нови емоции, много нови приключения. Впрочем, тази година песента, защото аз всяка година я определям с една единствена песен и песента за тази година е ето тази, която сега ще чуете отказ от нея. Прощавам и продължавам напред. Това беше моята песен за тази година. Може да ми напишете в коментарите коя била вашата песен за тази година и да оставите ето това емоджи, за да знам, че сте стигнали до краят на видеото, защото това е краят на видеото. Няма какво повече да ви кажа. Освен хора, забавлявайте се и бъдете себе си. Много ви благодаря за подкрепата през изминалата година, макар че вие не коментирате много видеята ми, а хората, които харесват видеята ми, от 3 станаха на 2, така че много благодаря на хората, които харесват видеята ми. Ако случайно искате да коментирате нещо, направете го, моля ви. И да, тази година беше трудна, но с много уроци за мен и сигурно за вас. Не спирайте да вярвате в себе си, както казах. Борете се до край, манифестирайте. Всичко ще се сбъдне и благодарете не само на близките си хора, ами и на Господ, защото от време на време е хубаво да му благодарим и на Него. Сега ви оставям, пращам ви на отцовки, пожелавам ви весели празници и ще се видим до година. Чао!